Има едно място на този свят, където пролетните мъгли обгръщат зелените върхове, а в долините под тях забравени крале почиват във вечните си покои. Земя, където слънцето осветява чезнещите руини на погубени империи, а дивите гори още шепнат за стъпките на могъщи войни, бродили из тях. Земя на тайнствени заклинатели и разбулени предсказания, на изоставени светилища и мистични религии. Земя, в чиито недра са скрити златни съкровища и изумителни творения на отминали епохи. Земя на магии, култури и цивилизации, оставили спомена за хилядолетия човешка история, преминала през ситото на възходи и падения и достигнала до наши дни от зората на времето.